Скъпи приятели, следващата ми гостинка е у нас за кратко. Живее в Германия, но всъщност е от Китай. Тази смела жена е избягала от родината си след затвор и жестоки мъчения, на които комунистите я подложили, понеже практикувала китайски будизъм. За да научите какво се случва в съвременен Китай и продължават ли да преследват хора заради убежденията им, моля посрещнете активистката на духовното учение за самоусъвършенстване Фалун Гонг, госпожа Уей Лиу! Заповядайте. Добре дошла. Hello. Как сте? My name is Liu Wei. Казвам се Лиу Вей. Благодаря за поканата. Благодарим, че прие. Много се радвам, че си тук. Аз не знаех да ти кажа, че в България имате последователи на това учение Фалун Гонг. Какво представлява? Falun Gong ist eine chinesische traditionelle Meditationspraxis. Фалун Гонг е една традиционна китайска медитативна практика, Ähnlich wie Tai Chi und Yoga oder подобна на тай чи и йога, mit Prinzipien Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit und Nachsicht. с три основни принципа: истина, доброта и търпение. Звучи много добре. Можеш ли да ни покажеш нещо от това? Демонстрация кратка, за да имаме по-ясна представа? Дали? Добре, ето тук, моля те, заповядай. Дани тиха музика, като за медитация. Аз ще стоя и че те гледам. Трябва да се събуди. О, добре. Това е четвъртото упражнение. Общо са 5 упражнения. Всички упражнения съдействат за отваряне на енергийните канали на тялото и подобряват здравето. В момента тя ще изпълни няколко движения от четвъртото упражнение. Когато човек прави дълго време тези упражнения, той е зареден с енергия, наспива се по-лесно, доста по-ефективен на работното си място. Също така се излекува от основните си заболявания. Обща статистика така сред хората, които практикуват Фалун Гонг, е, че не боледуват. Аз включително също от 7 години се занимавам и не съм имала нужда да вземам дори един витамин. Може ли да се отслабне от това нещо? Тези упражнения способстват за регулиране на метаболизма в тялото, изобщо за всички жизнени процеси, така че ако човек е бил възпален, има ефекта на... Сега тя ще покаже петото упражнение. Първите 4 се изпълняват в изправен стоеж, а петото упражнение в позиция двоен лотос. Това е същинската медитация в Фалун Дафа. Аз на лотос, да ви кажа, се буда също. Така, в тази поза. Вие сте роден за Фалун Дафа? Да. Това упражнение се нарича засилване на божествените сили. Благодарение на всички упражнения на Фалун Дафа, освен че човек придобива добро здраве, неговата мъдрост също се повишава. Те са енергийни упражнения и съдействат както за тялото, така и за душата. Така че те имат един двоен ефект, може да се каже. Да, това е същинската медитация. С много прости движения. При толкова много хора може да се медитира, да се откъснеш от света и да... Да. Важно е при упражненията винаги да запазваш будно съзнание. Да знаеш винаги, че ти правиш упражнението и да не изпадаш в състояния подобни на транс. Много благодарим. Аз не мога да разбера. Заради тези упражнения ли те преследваха в Китай? Знаете, в Китай все още управлява комунистически режим. Wegen dieser positiven Wirkung von Falun Gong gab es bis 1999 gab es über 100 Millionen Chinesen, die Falun Gong praktizieren. Заради благотворния ефект на тази практика до 1999 година в Китай, от 1992 до 1999 година в Китай е имало над 100 милиона практикуващи, което е между 6 и 8% от населението.
на Und Китай. diese Zahl ist mehr als die Mitgliedszahl von kommunistischer Partei. Und deswegen unsere Partei hatte große Angst, selbst Macht zu verlieren. Сред практикуващите е имало и членове много на комунистическата партия и всъщност тази партия се е оплашила от голямата популярност на практиката. И какво ти се случи? Какви мерки предприеха срещу теб? Разбрах, че си била в затвора. Und zu mir, ja. Und ich habe seit 1994 Falun Gong praktizierte. Практикувам Falun Gong от 1995 година. Nur wegen Falun Gong wurde ich 6 Monate unrechtmäßig ohne gerichtlich Verfahren für 6 Monate in Frauenarbeitslager Peking. Само заради това, че практикувам Falun Gong, бях вкарана за 18 месеца в трудов лагер. Durch Vorder wurde ich auch gezwungen, Falun Gong aufzugeben. И там ме принуждаваха да се откажа от убежденията си, да се откажа от Falun Gong. Как те принуждаваха? Zum Beispiel auch für mich auch ist auch Schlafanzug täglich 2 Stunden schlafen. Позволяваха ми да спя само 2 часа на денонощието. Und die andere Zeit wurde ich gezwungen, in eine sehr Другото време ме караха да стоя на малко столче, изправена по този начин, с двете ръце така, с изправен гръб и да гледам само напред. Und da kamen auch Gefangene und Polizisten und immer sagt zu mir, Falun Gong ist sehr schlecht. И през това време са идвали други затворници в трудови лагери, полицаи са и крещяли в лицето, че Falun Gong е нещо лошо. Die Frauenarbeitslager in Peking alle so schön. Und es gibt Computerraum, es gibt Bibliothek, es gibt Bett, Toilette und Dusche. В трудовия лагер в Пекин, където бях задържана, имаше библиотека, зала с компютри, салон за гимнастика. Aber das dürfen wir gar nicht auch benutzen. Но не ни позволяваха да ги използваме. Ich durfte auch 1 Monat einmal duschen gehen. Позволяваха ми да се къпя един път в месеца. Und eine Woche Wäsche wechseln. И на седмица веднъж да си сменям дрехите. Und täglich nur 3-mal zur Toilette, jedes Mal nur 2 Minuten. И само 3 пъти да ходя до тоалетна за по 2 минути всеки път. Das ist dann nur ein Teil. Und, и това е само едно от нещата. 18 месеца така. 16 Monate. Und da ist auch über 100 Foltermethoden eingesetzt nur für Falun Gong Praktizierende. Спрямо практикуващите Falun Gong в Китай като цяло над 100 метода за изтезания се прилагат, документирани. Кой е най-тежкият метод? От кой се плашеха най-много всички затворници? Es gibt ja auch zum Beispiel auch, wir wurden auch gezwungen, jeden Tag schreiben, unsere Gründe von Falun Gong, Herr Li Hongzhi, beschimpfen. Всеки ден ни караха да пишем цели листове с думи, които да отричаме Falun Gong, да говорим да пишем лоши неща за Falun Gong. Това е душевно изтезание, това е най-страшното. Und manchmal diese seelische Qual ist auch viel wichtiger, viel schlimmer. Това е много по-лошо, отколкото физическите мъчения. Аз съм чувал и четох някъде, че на последователите на вашето учение са били отнемани насилствено органи за трансплантация. Und das auch zum Beispiel ich selber auch schon mehrmals auch самата преживях опасност в тази връзка. Бяха ми правени медицински изследвания. Einmal auch plötzlich auch im Untersuchungsgefängnis kamen auch viele medizinische Personal. В ареста, в който бях държана, беше свикан на голям брой медицински персонал. Und sagte nur Falun Gong Praktizierende kamen raus und wir wurden auch gezwungen körperliche Untersuchungen zu unterziehen. Казаха само практикуващите Falun Gong да бъдат подложени на тези изследвания и аз бях принудена да бъда подложена на цялостен медицински преглед. Wir wurden auch Blut взеха ми кръв und auch innere и кардиограма на сърцето, състояние на вътрешните органи. Най-странното е, че никога не ни дадоха резултати от тези изследвания. Същото се е случило веднъж и в трудовия лагер. Добре, къде са международните организации в този случай? Не знаете ли какво се случва в Китай?
weil die von Anfang an gab es auch sehr Propaganda von kommunistischen Parteien. В Китай е много силна пропагандата, която китайския режим разпространява. Und ist auch immer mehr diese internationale Organisation, die wusste auch schon, was auch in China jetzt passiert. Всъщност всички организации знаят какво се случва в Китай. Die unterstützt auch Falun Gong. Те също и подкрепят Фалун Гонг.